Тетя застанеш долу, нека закачиме горе и ке ти речиме добро утро, тати! Ами ако ке се забави? Шо правиме, тато? Тук не може да влезиме? Може, айде. София, нема влез бъде за... Се е заключен. Тя одиш. Я съм Бези. Рами се, Фенди! Кота не стиме. И сала на кота не стиме. Горе мъжи, не е закучено. Пиво, бе? Добро утро, Зарифе. Добро утро, ваши ден.